Уважаеми зрители, аз съм Даниел Петканов, а.к.а. Свободен репортер, а.к.а. Атака! Формалният повод за репортажа са нашумените последните дни голи снимки на известни българи. Глупо е хора за мен. Това са прости хора. Защо? Защо могат да се завлачат така? Тия да не са геове. Глупо е хора за мен. Това са прости хора. Защо? Защо могат да се завлачат така? Тия да не са геове. Да не са геове. Геове. Имаш и забележки първо към тези снимки. Монтаж е! Кое? Монтаж! Не обичам епилирани мъже. Не обичаш епилирани, обичаш какви чубака. Здравей, чубак. Натурални. Ти нямаш ли голи снимки, примерно? Не. Сериозно? Никога не си правил? Не. А с някой не. А с някой момиче нещо не си ли си правил? Никога не си правил? Не. А с някой не. Браво, бе! Бе го тук, глупости! Монтаж е! Кое? Монтаж!